Здравейте! Много от коментарите ме питаха за разликата между двата детектора, които имам. Сега ще го пробвам с една монета 5 стотинки от 1974 и съм направил една 20 см дупка, която дупка ще сложа монетата и ще я зарова и ще видите каква е разликата между двата детектора. Единият с голямата сонда, така е купен, такъв е комплекта, ванкуише с малката сонда. И сега ще ви покажа 20 см дълбока монета, дали двата детектора ще я засечат. Също така, докато заравям, слагам и камък върху монетата и да видим какво ще стане. Заравяме хубаво. Всеки път, когато ходите някъде и извадите нещо, е хубаво да си заровите дупките. Скачам отгоре хубаво. Така. И сега ще видим какво ще стане. Ето, с ванкуиш 440. Програмата е за монети. Елиминирали сме желязото. Много слабо е засича. Много слабо. Ето го иконокс 800. Перфектно е фаща. Перфектно.